Здрасти, брат! Имаш ли усещането, че си пораснал? Последните няколко месеца бяха изключително променящи мисленето ми и в работен, и в житейски план. Може да го усещате и вие през монитора си, независимо, че в YouTube главно се лигавя, вътрешният ми свят е малко по-друг. Именно затова част от новото ми видеосъдържание е такова, да ви казвам какво мисля аз за хорските отношения. Тук не съм да размахвам възпитателен пръст, нито да чета морал, някои хора наистина най-вероятно ще се обидят, но като цяло не може винаги да съм с family friendly content. Клипът е в помощ на млади тигри, както и на дами, които ще си затвърдят какво искат от един мъж. Ще ви кажа 10 неща, които ги намирам за детски, пуберски и като цяло признак на лошо възпитание. 10 неща, които те карат да изглеждаш незрял. На първо място, да си играеш с жени, които харесваш. Това, че те го правят понякога, не значи, че ти не може да си пич и да си ясен в намеренията си. Щото нали знаеш после цикъла? Буклик чупи сърцето на момче, момчето става дикхед. Дикхеда чупи сърцето на момиче, момичето какво става? Ха, буклик. Безкрайният цикъл. О, това момиче ме харесва. Чакай, сега няма да й пиша още 6 дни. Не върти селски номерца. Бъди като простите платени проститутки в публичното пространство, бе, брат. Бъди себе си. Игрите са за пишлеметата, действията са за мъжете. Второ нещо, което те кара да изглеждаш незрял. Да се сърдиш. Мисля, че забравяш главното правило, брат. Когато прощаваш някому, това е подарък за теб. Ти го правиш за себе си. Ти да продължиш напред и ти да се отърсиш. Какво спечели последният път, когато се разсърди? Сега ще ти кажа, спечели шоколад! Защото това беше като беше на 7 и се разсърди на майка си. При големите хора сърденето просто не помага. Диалогът е нещото, което може да ти оправи бакиите. Това особено важи за жените с daddy issues, които си мислят, че с тяхното нацупване ще се оправи абсолютно всичко в тяхна полза. А ако няма реална причина да го правят, да се стегнат, за да не идвам за едно погалване с опакото така. Шигичка. Тук е моментът да ме последвате в Instagram, защото ще ви се разсърди, ако не го направите. Ясен ли съм? Просто няма да правя повече клипове за вас, ако не ме последвате. Да се биеш, човек. Можеш ли да си представиш нещо по-жалко от това? Колко по-жалко от това големи хора да се бият? С болки в простатата и с херни ли ще си оправяш проблемите след 50 години? В целия си съзнателен живот съм избягвал боеве. Не си голям мъж, като се пукаш. Говорил съм си с най-големите възможни уроди и винаги съм избягвал бой, когато с равен тон му обясня как стоят нещата и как може да се излезе от ситуацията. Няма спечелил в такъв двубой, абсолютно прохабена енергия. Особено за 18 годишните, които ме гледат в момента и са си набили филма за батките. Израснах в квартала! Мърши! Ще ви смачкам! След 10 години само ще се молите за шанс да работите при хората, на които сега ръмжите, а те мирно ви гледат. Малко по-възпитано и не толкова наперено, нали? Постоянните псовни също са признак на незрялост. Бат, бил п***а на тоя п***а, ще ви***ем всичките! Това само моя ме фан за батя, майка му ще помага. Тая п***а ти простата кърджелиска п***а. Направо за нея само бой ебално. Такъв ще набия на нея до сливиците, майка им мършава. Ти пикае отгоре с големия си. Браво! Браво, зрял си, ще те вземат на работа още на първото ти интервю в живота, аз съм убеден. Ти си един диалогичен човек, с когото се работи лесно и приятно. Енергията ти е много еляк и хората просто обожават да прекарват време с теб. Подходящи професии за теб, ако имаш такъв речинг, са платен футболен фен и премиер. Приятели, моите изразни средства не са само това, на което станахте свидетели преди малко, така че ако искате да рекламирам ваш продукт или услуга, мога да го направя много възпитано, адекватно и изгодно вам. Ако симпатизирате на това, което правя, пишете на espopov.clomba.abvbg или на инстаграм страницата ми stefan.popov.chefo за колаборация, сътрудничество, партньорство, приятелство и прочее, и прочее, и прочее, и прочее. Ще се радвам да съм ви полезен с реклама и аз евентуално така нещо да преживея, нали, каквото ми хвърлите там. Ще измислим заедно оригинален начин, за да стигнем до моята аудитория. Хем да е интересно, хем да е креативно, хем да е забавно, хем да е полезно за вас. От мен какво ще получите вече много добре знаете. Искреност и изпростяване. Знаете с какво. Инстаграм или поща за колаборации с Стефчо. Ай, чао. Пето изключително незряло нещо е да пиеш и да караш. Не само едновременно, може и едно след друго.
не е good. За да съм максимално искрен, ще ви кажа и това, само веднъж през живота си го направих. Пих вечерта, дремнах 5 часа, сутринта потеглих, абсолютно нормално си карах, но знаех, че го имам в кръвта просто. И виждам по едно време една палка, тук ставам блед. То се случи и гаден полицай. Той е пич идва при мене, гледа ме от 5 см и ме пита: пил ли си? Не. Сигурен ли си? Абсолютно. Топки от стомана, брат. Balls of steel. Размина ми се на коса, ме и на толкова се разминах, и на толкова. Благодарих на Господ и си взех поука до живота. Хора, това е най-тъпото нещо, което можеш да направиш с живота си. Ама най-тъпото. Може за няколко секунди да те няма. Или друг да го няма. Струва ли си наистина заради 10 лева повече за drink and drive? Mm-mm. На шесто място слагам желанието ти да се обличаш като гашник. Аз нямам ама грам претенции за моето облекло, но сега ще ви кажа нещата, които лъхат на пубертет. Това, това и това. Ей, така да запретваш. И да се правиш. Колкото по-рано спестите тази гледка на света, толкова по-добре за него. И за вас. Оплакването! О, съм дебел. Имам много кофти ген. И затова не ми расте гърба. Не мога да стоя на работа толкова дълго време. Аз не съм такъв. Наса, не обичам да общувам с хора, затова някой друг да свърши това. Аз не мога. Аз съм жертва на жестоката съдба. Зрелите хора правят нещата така да се случват и не си намират оправдание за всяко свое неможене, брат. Ако мрънкаш за всичко, ще си проличи, че са ти угаждали за всяка твоя прищявка като дете. И ще си проличи, че още си дете. Ако продължавате обаче в същия дух, енергията ви ще е абсолютно отлична за позициите на български държавни служители на малка заплата в НАП, НОЙ и КАТ. 8. Не е зряло да прекарваш прекалено много време в търсене на това какво да боднеш. Зряло ли е поведението на 40-50 годишни мъже, които само си търсят какво да опаткат? На 18 айде простено, ама като си на 60, предполагам нещо друго трябва да ти занимава мислите така. На тази земя не сме само за да разхлабваме жилката. И това е нещо, до което някои хора така и не достигат. Вижте този човек. Мислите ли, че поведението му е зряло? Ама честно, ако искаш такъв живот като неговия, ти винаги ще си зависим от начините за постигане на нещо подобно. Пари и власт. Но колкото и от тях да имаш, ти накрая пак ще си едно непорасло лапе. Единственото ти щастие ще бъдат стотиците бройки жени. И ко? 9. Не зрял си, ако не можеш да казваш не. Трябва да можеш да казваш не. Това умение е пряко свързано с твоята увереност. Ако искаш да угодиш на всички, свършен си, човече. Изкуството да казваш не е оттам да поставяш граници заради изобилието в живота си, а не от страх. Това да искаш да те харесат всички и да угодиш на всички е гаранция за нещастие. Много просто, ако не виждам смисъл в нещо, просто не го правя. Какво да направя, ако има сърдити? Няма защо да изневеряваш на това, което ти чувстваш, само защото някой може там някъде да се засегне, видиш ли. Никога няма да се притеснявате от истината. 10. Да казваш едно, да правиш друго. Да, да, това ще го направим. Няма проблем. И не го прави. Да бе, звъня ти до 5 минути. И звъни след час. Да, идвам до 5 минути. И не идва въобще. Големите хора са отговорни. Просто да си точен бе. Да не си лаладжия, че е аман от противоречиви личности. Приятели, това видеосъдържание достига абсолютно безплатно до вас. Но ако ви кефи това, което казвам и някой път, когато гледате мой клип, си казвате: Евал е маняк, точно така мисля. Може да станете мой месечен патрон с сума близка до вашето сърце на сайта Patreon. Когато финансовото колело се завъртя, аз ви обещавам, че ще сформирам екип и ще работим все по-често и все по-отговорно за благото на YouTube. Ама за това трябва кеш. Защото в YouTube има много простоти, ама им липсва малко клас. Линк че долу в описанието, ако искате да станете мой месечен патрон. Благодаря, брат. А сега цъкнете един subscribe за канала Чефо, за да расте нашата армия. Една камбанка, за да мога да ви будя в 3 посред нощ, когато кача клип. Да. Шигичка. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!